Добър вечер! Утре около обяд валежите в страната ще се активизират. При вечер в Югоизточна България дъждът ще е интензивен. В областите с предупредителен жълт код се очакват количества между 20 и 35 литра на квадратен метър. Ще започне да прониква студен въздух. Минималните температури ще са предимно между 2 и 10 градуса. Максималните в Северна България ще са между 3 и 8 градуса, в Южна между 9 и 14. С понижението на температурите дъждът в Северна България до сутринта в сряда ще преминава в сняг. Атмосферното налягане ще е значително по-ниско от средното за месеца. Над планините ще е облачно и главно следобедните часове ще превали дъжд над 2000 метра сняг. Вятърът ще е умерен. Максималната температура на височина 1200 метра ще е около 8 градуса. Над по-голямата част от Балканския полуостров ще вали дъжд. С понижението на температурите от север валежите ще преминават сняг. На места количествата ще са значителни. Студеният въздух ще достигне северо-западните райони на Балканския полуостров, на Пиренейския полуостров и Британските острови. Температурите ще се повишат. Облачно с валежи от дъжд на места значителни ще е на Британските острови. Дъждовно ще е над Средиземноморието. Сняг ще вали в по-голямата част от Централна Европа. Ветрови ще е денят на Апенинския полуостров, а над Испания облачността ще намалява до слънчево време. У нас в средата на седмицата температурите бързо ще се понижат. В сряда в повечето райони на Южна България дъждът ще преминава в сняг. В Северна България ще се образува снежна покривка, ще има условия за виелици и навявания. През нощта срещу четвъртък повече ще са валежите в Южна България, почти навсякъде ще са от сняг. В четвъртък и петък преваляванията ще отслабват, но ще бъде ветровито. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!